Усмихни се, маймунке. Ах, мамич. Защо си толкова лош? Гледаме си тук Ах, мамичка. Где е тази бомба? Добре, че ти от тоне се не мога да оцелиш, че... Как си бомби след една такава секретна? Тиха много справедлива. Ах, не. Няма да го оцелиш, Пламене. Коя няма да оцеля? Сега аз ще оцеля. Ех, мамич. Четава да се оцеля. Много си нисък нещо. Да. А стига да стига тебе. За малко. Абе, малко взима, малко. Стояк. Айде. Ето тук. Ама ако не оцелиш, събличаш чисто гол. Абе, да. Да. Давай. Айде сега едно информативно такова съобщение. Какво се прави, когато има лавина? По мои данни, По ваши данни, по мои данни също, мисля, че айде бе, Вучко, бе, по-живо, бе, по време по-живо. на лавина ти трябва да седиш мирно и тя да те затрупа докато не умреш. Добре, де, няма ли нещо да предприемеш, за да оживееш? Да бе, легам на земята, после по тревата и това е. И после под тревата, виж. Една тревата. Виж, съм отгоре над тревата. А ли ти е двор? Това беше двора на тези свобода за Сирия. Свобода. Но те го дадаха ваши ръце, понеже си опитах ето тук, което го двора. Нека да го... Да гледаш в камерата, тя не снима. Нека да го документираме двора на сирийците. На сирийците. Ето аз даже ги чувам как вече имават на келимчето. Да, беше да ти еба мамата, според мен, ама... Това е тяхния отзив към всеки новодошъл турист. Горе в планината може да се качат коли. Обаче като моя скуби горе. Това е ваша детска на територията и да мъщите. Девствена като какво бе, Пламене? За малко да паднеш. Ето тази топка. Браво. Погледни какво... Какво ти става? Не знам прик. Ти си приказен герой, да. Аз си играя ролята на чубак. Ама го докарвам. Верно ли? Да, ако не се изсереш на някой на глава, Не, това. все едно не си бил. Ето го помня малко. Трябва да ги ходим. Ако не те заколят, те тебе. Сега ще му Си гадо. имаш оръжие масово унищожение. Как те ми видях и почнаха да бягат. Защото ще да им метне едно Ами ако си торпедо. дигнеш гъщите, може и да не. Да им метне ли са едно торпедо? Метни им една бомба. Да ги... Атомна бомба. Пламен го е страх. Много я. И кучета. Ево. Ето го. Ела бе, Мацо. Кот се, Мацо. Я тука. Това е бялата приказка. Да, брат. Ето я. Да, тук някой се изпишкал. Изчишкал. Гадния. Няма да го затрупам. Не, това не е да снимам.
Искам да докажа на всички, че хората с нещо толкова сме на власт. Аз мислех, че хората с косматите толкова на власт. Ето го. Повяра! Злоба. Кой живее тук, мамо? Някаква зацветела къща. И къде е къща? Ето е оградата. Къща виж? Я да видим. Да сме. Нали не готиме? Не. Не, нали? Не. Ето как се прави с един човек. Нещо не става. Трябва да си посръчат. Нещо, топката вместо се оголемява, се смаля. Случва се на най-добрите. Нали? Не, няма да стане тук. Трябва да я понатиснеш малко. Виж? Опа. Фиори. Фиорки. Ялца ли? Примерно е там дърветото да видим, виж ще стане нещо. Ето кое. Пред тебе. Айде. Да видим дали ще стане лавина. Че си точен. Толкова пред тебе. Пак няма да го оцелиш. Виж го. Аз не го виждам. Как не го виждаш? Не, вижте го е. Айде. Красота. Но според мен най-голямата лавина е... Знаеш, ако се затичиш, ще се удариш в дървото. Я давай, сега. Ето, нали? Давай. Дърпай! Браво! Не се! Айде, вас, звънете се. Хайде, заунеси се, вас. Ще се жертваш ли? Пробвай с по-малко дърво. По-малко дърво ще стане, като че ли по-добре. Добре, я сай там. Ама гледай да не паднеш. Добре. This is Sparta. На морето.